Рецепта за джинджифилов чай. Зимата често се говори за употребата на джинджифил под формата на чай или настърган с мед. За да си направите ароматен чай от джинджифил, са нужни само 4 съставки. Малко парче джинджифил, около 5 см. 500 или 600 мл топла вода. 1 лимон. 1 чайна лъжичка мед. Настържете джинджифила, добавете 2-3 чаши вода и сока от лимона. Разбъркайте с лъжица мед или естествен подсладител стевия, ако сте на кето диета или друг нисковъглехидратен режим. Насладете се на получения чай от джинджифил. Той е не само вкусен еликсир, но и лековит микс от ценни съставки. Какво прави този джинджифилов чай толкова специален и на какво се дължат лечебните свойства на растението? Ще разгледаме в долните редове. Джинджифилов чай какви полезни вещества съдържа? В това леко парливо растение и приготвения от него чай се съдържа букет от ценни съставки. Исиотът е богат на много витамини и минерали, които имат ключово значение за човешкото здраве. Ще разгледаме накратко някои от тези съединения, които може да откриете в чаша чай от джинджифил. Калий, манган, мед, магнезий, витамин С, разнообразие от витамини от бикомплекс, калций, желязо, фосфор. Всички тези вещества имат важни роли в благоденствието на организма. Те са необходими за протичането на редица реакции в тялото и за здравето на органите и системите. 1-2 чаши джинджифилов чай дневно ще се отразят добре на вашето здраве. 10 ползи от консумацията на джинджифил. Джинджифилът се използва от толкова време в кулинарията и медицината, но знаете ли при какви проблеми можете да го използвате? В следващите редове ще поговорим за неговите свойства, благодарение на които той е на почетната стълбица в повечето класации за полезни храни. Убедени сме, че след като ги прочетете, веднага ще си направите чаша джинджифилов чай или ще се възползвате от подправката в кухнята. 1. Джинджифил за по-добро храносмилане. Вероятно мнозина знаят, че джинджифилът помага за ускоряване на храносмилателния процес и по-бързото изпразване на стомаха. Хора с проблеми, като например лошо храносмилане, язви, запек и синдром на дразнимото черво, биха могли да получат облегчение, добавяйки го към редовната си диета. Джинджифилов чай увеличава движението в гастроинтестиналния тракт и насърчава здравословните ензими, които помагат за разграждането на храните. 2. Подобрява имунитета. Джинджеролът, биоактивното съединение, намиращо се в суровия исиот, повишава имунитета със своите антимикробни и противогъбични свойства. Той също така съдържа антиоксидантни и противовъзпалителни съставки. Чай от джинджифил облегчава кашлицата, понижава температурата, бори се с инфекциите, помага при главоболие и други симптоми, свързани с обикновени настинки и грип. 3. Облегчава симптомите на ПМС. Менструалната болка е често срещан симптом при жените, но с джинджифил може да я направите много по-поносима. Джинджифилов чай през първите 3 дни от цикъла помага за облегчаване на дискомфорта и спазмите, както и на често срещаното подуване. 4. Облегчава гаденето и стомашното разстройство. Един от най-известните ефекти на джинджифила за здравето е способността му да облегчава гаденето. Независимо дали е от прилушаване по време на пътуване, мигрена, сутрешно гадене или общи стомашни проблеми, той помага за успокояване на разстроен стомах. Смята се, че това се дължи на неговите противовъзпалителни свойства, по-добра храносмилателна реакция и хормони, регулиращи кръвното налягане, за да успокоят тялото. 5. Има противоракова дейност. Проучвания върху джинджера показват, че някои от ползите на активното му вещество са свързани с предотвратяване и намаляване на риска от някои онкологични заболявания. Исиотът също е безопасен вариант за намаляване на симптомите на гадене и болка, често свързани с лечението на рак. При химиотерапия, добавянето на джинджифил към ежедневния режим помага в борбата срещу страничните ефекти като гадене или замайване. 6. Намалява болката. Джинджифилът е естествено болкоуспокояващо средство. Това го прави отлична алтернатива на някои по-леки медикаменти. Джинджеролите действат противовъзпалително и работят за елиминиране на съединения в тялото, водещи до болка. Има силата да потисне болките, свързани с артрит, и увеличава подвижността на ставите. Ако усетите неразположение или болка, направете си чаша топъл джинджифилов чай. 7. Поздрава кожа. Сисиот може да бъде подобрено здравето на кожата. Това се дължи на наличните в него антиоксиданти, засилено кръвообращение и антисептични свойства. Някои от съединенията му защитават кожата от ултравиолетовите лъчи и забавят разграждането на колагена, правейки кожата да изглежда по-млада и стегната. Антисептичните свойства подобряват симптомите на акне,
а с суров джинджифил можете да помогнете с белези, причинени от това неприятно кожно състояние. 8. Джинджифил за отслабване. Някои проучвания показват, че консумацията на джинджифилов чай помага при загуба на тегло. Той контролира нивата на инсулина, засилва обмяната на веществата и подпомага възстановяването при тренировка. Тази чудна билка помага срещу килограмите, като дава тласък на метаболизма и създава усещане за сеитост, за да се предотврати преяждането. 9. Действа срещу сърдечно-съдови заболявания. В допълнение към другите си свойства, джинджерът действа и като разредител на кръвта, което е полезно за предотвратяване на сърдечно-съдови проблеми. По този начин се намалява рискът от образуване на кръвни съсиреци, което от своя страна потиска опасността от инфаркт или инсулт. Друг начин, по който растението предотвратява сърдечните заболявания, е чрез понижаване на кръвното налягане и холестерола. Натрупването му може да запуши артериите и да увеличи риска от сърдечни проблеми. Също така подобрява кръвообращението и сваля кръвната захар, което помага на сърцето да върши пълноценно работа. 10. Подобрява мозъчната функция. Хроничното възпаление засяга мозъка с течение на времето и може да доведе до отслабването му. Това може да доведе до когнитивни състояния, проблеми с психичното здраве или болестта на Алцхаймер. Джинджифилът предпазва мозъка от свободните радикали благодарение на мощните си антиоксиданти. Той също така подобрява функцията на паметта чрез увеличаване на мозъчните невротрансмитери, отговорни за паметта, фокуса и времето за реакция. Билката освобождава допамин и серотонин, за да помогне в борбата с психични проблеми като депресия и тревожност.